Здравейте с новините по света и у нас. 81-я ден на протести премина с митинг-концерт в центъра на София снощи. Той приключи минути преди 23 часа с химна на България. Концертът започна в 16 часа. От сутринта булевард Цариградско шосе и булевард Влоги Христо Георгиеви бяха блокирани, за да бъде построена сцената, от която се включваха различни изпълнители. Имаше изказвания и различни предприемачи, които призоваваха за оставка на правителството. Митинг-концертът беше организиран от двама души от протестиращите, които по думите им за 10 дни са се справили с организацията. Протестът премина без провокации. ГЕРБ печелят частичните местни избори в 9 населени места в страната. Това става ясно от пресъобщение на партията. На балотаж с БСП другата неделя отиват кандидатите на ГЕРБ в Карлуково и Тенево, а в 5 населени места ГЕРБ губят. Изборите вчера се проведоха в 13 области на страната за кметове на кметства в 19 населени места и за кметове на общините Стрелча и Септември. В Септември печели подкрепение от ГЕРБ кандидата за кмет Васка Рачева, съпруга на отстранения заради конфликт на интереси Марин Рачев. Окончателните резултати все още не са излезли. Габровското училище Райчо Каролев преминава на онлайн обучение до 9 октомври, защото има случай на педагози с коронавирус. Присъствено остава обучението само на децата от 1 до 3 клас. Преустановява се и превоза на учениците, докато не бъдат готови и тестовете на шофьорите и на останалия персонал. И сега към статистиката за разпространение на коронавируса в страната. 58 са новите случаи при направени 1103 PCR теста през последното денонощие. Това означава, че 5% от изследваните са заразени. Излекувани са 16 души. Общо 794 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 41 са в интензивни отделения. 7 души са починали. Това сочат данните на единния информационен портал. А в световен мащаб броят на жертвите на опасния вирус надхвърли 1 милион. COVID-19 е засегнал над 33 милиона души по света, но положителната новина е, че към днешна дата оздравелите са повече от 22 милиона. Най-широко е разпространението на вируса в Латинска Америка, а иначе държавите с най-много смъртни случаи са Съединените щати с повече от 204 хиляди, Бразилия 141 хиляди и Индия, където се очаква скоро да надхвърлят 95 хиляди. Гърция съобщава за първа жертва на вируса в бежански лагер. От днес в Русия влизат в сила нови по-строги мерки срещу разпространението на заразата. ООН и Съединените щати призоваха за незабавно прекратяване на сблъсъците в Нагорни Карабах. Знаете, вчера се стигна до ескалация на напрежението между Азербайджан и Армения, които от години имат спор за областта, населявана предимно от арменски сепаратисти. Стигна се до сблъсъци по границата между двете държави. Очаква се в рамките на следващото денонощие парламентът в Баку да реши дали да одобри обявеното от президента военно положение. Доналд Тръмп не е плащал приходен данък за 10 от изминалите 15 години. Информацията е на вестник Нью Йорк Таймс, които са се здобили с данъчните му декларации за изминалите две десетилетия. Твърди се, че Тръмп е платил $750 на федералните власти през 2016, когато стана президент, а година по-късно още толкова. Разследването сочи още, че десетки компании, свързани с корпорацията на Тръмп, са в дълг, а много партньори така и не са получили дължи им суми. От екипа на американския президент категорично отхвърлиха новината. Коментар имаше и от самия Тръмп, който заяви, че скоро ще докаже, че е редовен платец. И за финал полезна информация за пътуващите у нас. Движението от 61-я до 60-я километър на автомагистрала Тракия в посока София ще е в една лента днес. В участъка има ремонт на асфалта, ще е ограничено преминаването по активната лента, а трафикът ще се пренасочва в изпреварващата.
това се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А повече за захлаждането, което ни очаква, от Владимир Ковачев. Здравей, Влади. Здравей. Да, предимно облачно време. Дневните температури ще са в широки граници. По-топло ще бъде в източна България, по Черноморието. Очакват ни обаче и превалявания. Да чуем сега подробностите.